5 плюс 7 е равно на 13. Плюс 8 е равно на 26. 26. Здрасти, маме. Къде одиш? Жоренце, гроги съм, майче. Просто толкова работа съм свършила днеска. Ох, всичко ма боли, Жоре. Първо бех на фризьор, майче. После на маникюр. На педикюр ходих. После на гола маска. Ма с триъгълник ли? Пълна програма, майче. Боже. С триъгълник, мишки, гръб. Ти се отрепала. Ох, ужас, ужас. После кафе с гинчето. И накрая, майче, 3 часа умола. Ох, магазини, ескалатори, нагоре, надолу. Направо ти кам съм каталясала. Купил и нещо? Не. На мол не се купува, майче. Само се гледа. Ох, и се мери. Блузи, гащи, чорапи, що неща съм примерила, майче. Направо съм гроги, всичко ма боли, чедо. И, маме, ако на ден така ти прекарваш по 3 часа у мола... Тъй. Чай ги сметнем сега. Значи това са една година там колко е? 200-300 дни. Така, и по 3 часа у мола. Тъй. И после средно 50-60 години живот. Така, и после ги делим на... колко е една година? 12 месеца, майче. Така ли? Па си мисли, че е само 4. Не. Пролет, лято, есен, зима. Не. Значи, маме, така, нека да излиза около 3-4 години. Мажоренце, какво смяташ, бе, майче, така задълбочено? Маме, какво смятам? Правя си равносметка на живота, маме. Значи ти представяш си, некъде около 4 години от живота си ти прекарваш умотане и змола. Мотане не дей така, майче. Това се казва шопинг терапия. Дай да гледаме малка телевизия да улавиш. Тази вечер в шоуто танци, сутрешни блокове, депутати, катаджи, миски, роми артисти, футболни президенти и ретро хит парад. Добро утро, драги зрители! Вие сте с поредното издание на Мрази сутрин. Както винаги, аз съм Хвани Цолова, а този пън до мен, както винаги, хърка! В ефир ли сме вече, Цол? Даже от 10 минути. Миличък. Да. Защо не ме предупреди тогава? Това не е никак европейско. Значи млъкни. Разбираш? Млъкни. Днес ще говорим за голата истина в политиката. Наш гост в студиото е Кирил Боцков, лидер на партия Гола. Добро утро! Добро утро на всички! Бъдете щастливи! Ама, вие сте Дибидюс Гол. Вземете да се заметнете с нещо, защото не е никак европейско. Как да не е европейско? Я вижте. В Англия даже така пазаруват в моловете. Във Франция също. Така ли? Хората се возят и голи в метрото. Светът се съблича, за да покаже най-доброто от себе си. Вие няма ли и вие да... Аз не. Аз може би малко по-късно, ако наистина е европейско, не знам. Значи, първо искам да ви попитам, какво е мнението ви за забраната за пушенето на обществени места? Аз съм твърдо за пушенето. Даже другата седмица смятам да протестирам пред парламента само по цигарка. Това изобщо не е европейско, обича. Седнете, не го развявайте, няма ли да ви измръзне фасчето? Да. Първо не е фасче, а пура. Ето. И плюс това фасчето или пурата е свикнало на студа. Личи си. Значи, Николаев, айде малко по-сериозно така рано сутрин, за да може да развижим нещата. Господин Боцков, как вашата партия така ще спечели доверието на българите за изборите тази година? На първо място, ние искаме да покажем, че не крием нищо.
Направо ми избодохте очите, господин Боцков. Вижда се и без да ставате. Ценете, моля, точно така. Сега, че сме вече на ръба на европейското. Второ, ние разполагаме с твърда членска маса, която с годините става все по-голяма. Клипче. Не ви ли е страх така, че може изненадващо да ви спадне електората? Да, разбира се. Разбира се. Случвало се, разбира се, чат път да увиснем, но винаги сме успявали бързо да се хванем в ръце и да повдигнем нивото на доверието към нас. Благодаря. Моля, това е доста европейско. А планувате ли да влизате в спорове с други политически партии преди изборите? Кажете сега. Не. Ние нямаме намерение да се дървим излишно на никого, защото... Не дейте така. С коя партия бихте се коалирали? С всяка, разбира се, освен с ДПС. Поне се страхуваме от действията им зад гърба. Да, има лойка. А от какво ви е страх по-точно? Казах ви, от атаките им под кръста. Да. Имаше доста спорове, господин Боцков, около въпроса, който беше зададен на референдума за АЕЦ Белене в края на януари. Вие мислите ли, че беше достатъчно европейски? Кажете сега. Виж сега. Аз ще ви кажа. Гледаме. Аз мисля, че на всички българи им е през АЕЦа. Просто българина иска по-евтин ток. Пис. Браво, браво! Това е много европейски отговор, господин Боцков. Значи за финал можем да кажем, че Гола е готова за изборите. Разбира се, от нас за Гола винаги е готова. Виктори, пис, искам да поканя всички българи да се явят на изборите. Чистак, барсак, голи. Само по, бюлетина. Така ще отпадна всички обвинения за фалшифициране на изборите. Да, браво, браво. Ето това вече е европейско. Аз също се присъединявам към партия Гола. Заповядайте, музика! Елате в партия Гола! Ние нищо няма да скрием от вас. Оставка! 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 Агент Анубис. Къде си, бе, агент Шива? Що не си в храма на обречените, бе? Там само муми останаха. Агент Кали къде? Няма ли? Няма. Кали ма шапти дей? Да. На комисия. Комисия, сега. Сега да ти разкажа нещо. Значи, сърцето ми се кърви. Обърна ми се чигера от тя заради дюните в Несебър. Да, бе, как не ги е срам, бе? Ей, майка. Май, какъв хубав хотел ще стане, бе. На 25 етажа с паркинг за 3000 коли да се побъркаш. А те, мръсници. Само като си помисля колко пропуснати ползи са това, бе. Как не ги е срам? Яш да го преглътнеш, бе. Значи трябва да побързаме, инак ще разграбят цяла България за нас, после ще остане знаеш какво? Айде да не ти казвам какво. Едвам си родих в последния момент да взема крепостта Баба Вида. Да, ще вдигна 7 етажа нагоре, ще направи един хубав спа център, да те масажират, да те ондулират, да ти правят клизми, млизми, какво трябва? Целогодишен спа център. Ти да не мислиш, че аз седая така с кръстни ръце и само гледам какво се случва. Какво правиш? Кажи ми какво правиш. На много хубава цена взех Пловдивски античен театър. Сериозно? Да. И? Майсторите вече работят. Добре. Ами заравняват терена, че е много наклонено. Наклонено много, бе. Така. И сега, като направим едни увеселителни съоръжения, или лунапарк, и невиенски колела. Браво, бе! Тарикат, Вземи за прицел. Да. А моите хора, защото аз имам мои хора, те пък работят вече в Сребърна. Резервата. Чичо Карвиол го взе. Сега в момента асфалтират, за да могат хората, като тият с джиповете, направо да стрелят от джиповете по пеликаните да стрелят. Си калят колите, бе. Кой е това? Кой ще ги ми после? Кал мизерия, глупости. Видиш пеликанче, дум, готово.
А сега директно от централата на НФЦ-то най-новата рубрика «Футболните президенти». С участието на Кирил Бонусчиев, адвокат Шматков, Митю Цукалото и лорда на танца в българския футбол Бате Лоби Михайлов. Лоби, здрасти. Леко, да не ти остане мустака. Ела, бат Лоби. Айде, Кире. Страшно си. Май си на кеф, а? Че кога бати Лоби не е бил на кеф? Тук много ангажименти, конференции, пресконференции, ФИФА, МИФА, всички да мене чакат. Президент. Значи всички да мене чакат. Така, на здраве да ви кажа, момчета. На здраве, къде го на здраве? Значи, виж, чакайте малко. Сега първо президента, после всичко останало. Събрах ви тук в централата на НФЦ-то, защото... Виж сега, Бадбой, аз много те уважавам. Ще ви трябва да се. Обаче, ако може тук да такова, да започнем тук, преди да започнем, да сипем по едно тънко такова, такова, за общуване. Разбрахте ме, Цукало, разбрахте ме. Аз извинявай, защото главата им пръщи от този ФИФИ, МИФИ, световни квалификации, европейски. Лиле, донеси моето момиче по едно 12 годишно. Така. Жив да си, Вадим. Мацово с след мет. Лиле, айде моето момиче. Това ли е Лилито? Сега, Лиле, ако може и малко пастъчки, бадемки, нещо, за да мушнем, освен всичко друго, нали? Значи, Лиле, ще взема да те взема при мене, нали? Бат Лоби, разрешаваш ли да трансферираш в Разград? Значи, Кире, искаш ли пък аз тебе резко да трансферирам във В-група отново? Питам, ако искаш, аз нямам само статистика на копчето и се трансферирам. Седи, така, усти, момичето, усти. Браво. Аз си пия на него. Ама аз ти предлагам, той не пия много, Ости направо бутилката да не се разкараш моите момиче. Защото... Ости моето момиче бутилката, защото от Цукалото се разкара 10 пъти, ще фаниш разширена вена. Кире, още път целуиш ръката, ще целуна резко отзад във В-група. Извинявай. Лоби, Не, простика. пастъчките и бадемките, ако могат да дойдат, защото... Лилице, дай фастъчки бадемки за шмадилич. Тук. Ти сядай тук, аз ще ги... Дай тук насам, тук всичко. Херо, ти се ми террорист ставаш вече, бе. Лилито да не такова, бе. На мен направи една баклава с гювеч за седма днес. Аз съм добре, аз съм си добре. Защото имам да организирам световното в Антарктида през 2092. Пак е. На моята глава всичко, на моята глава. Сега, колеги, Слушаме те, Бадове. както знаете, УЕФА, ФИФА, ГИФА и ФИФА ни тресна една столена глоба заради расистските цепки на публиката за предния матч. Значи това са 35 бона швейцарски франка, Кире, и ще играем без публика на матча с Малта. Това не е добре. Ти ли нямаш 35 000 франка? Ти всеки джоб по 60 бона имаш, айде моля ти се. Значи, Кире, още едно такова подобно предложение, такава смешка и минаваш резко Ж група. Нали, само си на телефона. Така, вижте там, ако трябва да направете нещо, говорете с феновете, съберете там агитките, фен-клубовете, утра си, предупредете ги да няма такива повече изцепки. Може да няма повече изцепки. Батлови, от мене аз обещавам да няма повече изцепки, да. Няма, ясно вижда. След рекламите очаквайте. Начо, та Дездемона, та гнусна префарцунена кокона, направо ръжай главата! Ми тя се въргалява с всички от родата! С участието на режисьора Яго, Дездемона, Айшето и Кондю в ролята на Отело.
Демона, та гнусна префарцунена кокона, направо ражай главата. И тя се въргалява с всички от родата. С дядо ми, с братчета, дори с баджанака. Я го ги видал на 4 крака. Ау! Ау! Да не ме викат хотело, ма пред погледа ми става бело. Ей, мислим да колим таз неверната пача. Абе, направо викам ве, шот кача. Кондо! Няма да колиш аз пача. Няма да колиш. Аз не съм го мисля така. Аз съм режисора. Разбрали? Той не е културно. Европата дава пари за култура. Ами тогава да е гръмна ли да е взрива? Ма колебаеш се още? Аз нали съм датс-принцки? Принц датски. Ама не си нито. И той е много колеблив конкретно и се чуда за триума. Не съм чуди, Кондо. Да. Ти не си принц датски. Да. Ти не си Хамлет. Ти си хотело. Мавър. Черен. Ма щот съм черен ли? Не бе, щот си характерен. Ти съм много красив. Безспорно, за това съм те избрал аз тука. Сега слушай. Слушаш ли ма? Да, бе. Хотел. Да. Много черен и много страшен. Генерал, виж какъв пагон имаш. От Венеция. От къде? Венеция, бе, пише. Венеция, там където има вода, по улиците. Значи от Филиповци. Защото вчера като заваля е просто... Чакай малко. Стана всичко на гугна. Чакай малко сега говна, бе, Кондо. Да. Не, защото няма канали, затова в Филипци е така. А па във Венеция друго. Там има канали. Ама колко така дупка има конкретно? Колко? Къде? В Венеция, бе? Аба няма дупки, бе. Там има канали, по тях хората така се движат с лодки и пеят Хо соле мио. Е така? Романтика. Не ми харесва. Аз къде си карам каруцата и катара? Къде питата конкретно? Къде да ги карам? Няма да ги караш каруцата и катара. Може ли генерал без катар? Може ли? Питам те. Мисля малко, ба. Не може. Ама катара ще го пазим, за като играеш цар. Цар Хаспарух. Той дето дошъл по нашите земи тук на катар, на каруца. И дето, нали, сега, благодарение на него живеем ние циганите. Чакай, бе, поне каруцата да вкараме, бе. Примерно, ще отрепам у каруцата, а не у леглото. Кой ще кажеш? Стига се си пад декорацията, бе, пара са дало Европата пари да се работе. Това не е театър. Това е реалити, ако отрепеш у каруцата. Това какво е конкретно? Това тука ли, бе? Това театър, бе, хей. За това тука, за този театър Европата пари дава, бе. Ами ако така и тегля само един бой конкретно, Европата дали ще даде пари? Не. Европата дава пари за театър, за тази работа. Да. Значи, слушай ма внимателно. Да, бе. Сега, ще доди Яго. Към колко часа? Абе, слушай това театър, бе, колко часа, бе? Да. Ще доди Яго. Да. Яго да говори за твоята Дездемона. Нали така? Ще дойде, ще говори. Яго, много голям мръсник. Абе, ти гледай да не дойде моята Яга, Айшето, че ако ме хване с Дездемона, ще не отрепай тримата. Кой тримата, бе? Тебе и мене 2 пъти. Кондо, Айшето е няма по сценарий. Така. Айде, давай. Концентрирай се. Готов ли си? Акшън. Взек, връх шипка. Да, ти, еле. Бутнах веднага.
Кое? Паметникът е? И с материала, дето е останал, ще направя едно басейнче. За лятото? Да. Зимата какво правиш? И за зимата съм помислил. Веднага чуе? Писта. Сноубордни? Да. Откъде ще тръгва? От Орлово гнездо. До 2 месеца лифта е готов. Браво, бе, хубаво. Абе, хубавото обаче ти мислиш само за провинцията. Що? Аз, шипка ми, трябва да мислиш и за столицата. Аз мисля за столичани. Значи, до 2 седмици моите хора влизат и почват да работят в храм паметника Александър Невски. Той е готов мол, бе. То си е мол, бе. Се побъркаш. От криптата, знаеш какво ще направя долу криптата? Познай, кажи ми, предположи ми нещо. Не, боулинг. Боулинг. Само теб не те влече спорт. Що? И мен ме влече. Ето, фърлял съм око на Копривчица. На Копривчица? Да. Българи от старо време. Ясно разбрах. Това къщата на Любен Каравелов. Вземаше. Това на Тодор Каблешков. Вземаше. Това на Димчо Дебелянов. Това на Яко Доросиев. Така. Това на Бенковски. Браво. И Осликовата къща. Осликовата? Да. Колко ги правиш? Долу. Къртиш. От материала, който е останал сувенири, а всичко останало голф игрище. Добре, браво. Аз се включа веднага, бе. Рилския манастир го вземам, вдигам го с хеликоптер и го пренасям до тебе до Копривщица. Да има хотел, бе. Къде ще спът тия гофтарите? Къде ще спът? Как пък се сеща? Мисъл, бе. То работи тук в главата, работи всичко, бе. Аз имам една друга идея. Какво? Аз го направих. Хода идея, направя съм. Взех крепостта Царевец от Търново. Да го подаря на Лапито, бе. Да си направи там една АЕЦ централа. Да се занимава с нещо, бе. Да не стои цял ден пред компютъра, бе. То не е те затълстяха тези деца, бе. Те не са като нас стройни, бе. И така е. Абе, ти знаеш ли, че и аз помислех за дъщеря ми. Какво си намислил? Взех и Магурата. Стига! Да. И какво? Викам, нати, моето момиче, нати, стига си седяла вкъщи, мисли предприемчиво, мисли. Ще направиш отдолу една хубава, яка, такава модерна шалготека. Сега ще изтрепиш рибата. Сега. И какво направиш да ще рибата? Вече я трепим рибата. По цяла нощ. Рак-ракатак, ракатак, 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 ракатак. Ко сте ги затегнали тия колани, бе? Ще издушите за едни 20 лева, бе! Те! Сърце нямате ли? Аз деца храня, аз семейство имам. Значи ти специално ще ми паднеш на таблета, некой ден, ама да видим. Стоп! Веднага отбиваме в лоялното, стопираме, свободна, ръчно удраме и пускаме аварийки. Сержант Пешев, женен, с 2 деца. Мис Перник Форевър, отскоро завърнала се в медийното пространство като Мисис Русия на всички времена с 2 висши. Много хубаво. Значи, щом сме с 2 висши, се досещаме, защо се спираме, нали така? Защото съм умна, красива и вие ми завиждате. Значи, нито едното, ни другото, ни третото. Ядък за висшите образования. Кой ги прави тези висши? Рутинна проверка. Къде ви е колана? Аз колан нямам, но имам лента. Отскоро се здобих с още една лента, като Мисис Русия на всички времена. Значи пари за колани нямаме, ама пари за ленти имаме. Нещо, винетки, минетки. Вече не правя. Моля? Не правя такива работи, все пак съм умна, красива, с 2 висши и карам трето. Да. Значи, освен, че карате трето, господице, карате и без аптечка, карате и без пожарогасител, карате и без десни мигачи. Левите са под въпрос. Триъгълник също не виждам. Как ще го видите все пак? Съм облечена. Ербеците също липсват. Как ще липсват? Хубава работа, те очите ще ви извадят. Освен това са абсолютно натурални, а не както всички казват силиконови, а те го казват само защото ми завиждат. Да, виждаме ербеците, си ги виждаме, обаче ние органите на реда, никога, когато сме на работа, когато сме на кръстовище, не се разконцентрираме с други изкуствени материали. Друга като се замисля, защото аз съм с поне едно половин више, нещо се габаркаме с органите на реда. Нищо подобно. Аз винаги съм се отнасяла абсолютно сериозно към всеки един орган. Точно така. Органа трябва да се уважава. Органа е винаги на първо място. Стоп до тук книжката. Слава Богу, че винаги си я нося. Това е любимият ми автор, Пауло Коелю, а неговата любима моя книга
Сега, достатъчно, бе. Мани го, той е французин, бе. Мани го, бе. Написал там по тигото за Великата отечествена на война и по всички книжарици се напълни с него, бе. Господе, не стига сега, че караме без книжка, ами като ви гледам, май сте и пили. Аз не съм пили, аз съм мис Перник Форевър и мисис Русия на всички времена. Хубаво махаме, обаче се наложи да духаме. Защо? Вие да не сте член на някое жури? Не съм член на никой жури, ще духаме на Дрегера. Духайте. Отказвам да духам, щом не сте член на жури. Все пак съм красива, умна, с две висши, мисис и така нататък. Мисис и мистър сте като гледам. И вие ми завиждате и ме мразите. Не, сега не ви мразя. Даже като ви гледам на четвърти оглед, почти малко да ви харесвате. И господице, мисля да го извадя. Простак! Таблета имам предвид, мисля да го извадя. За да проверим дали е не гражданска отговорност и други материали необходими. Господине, вие сте идиот. Изобщо не ме харесвате, завиждате ми, затова аз ще продължа по пътя си да дефилирам към следващия конкурс, който ще спечеля. Хубаво дефилиране. Стоп, сега се връщаме обратно назад, за да обясня къде дефилираме. Значи фащате тук направо по улица Ханко брат. Ханко брат? Не, това е друга. Ханко брат е друга. Това е Ханко брат. Как ги взимате тия виши, не знам, бе. Една улица не знаем. Карате направо 300 метра по Ханко брат, оттам не първата, втората, третата дясно, минавате едно кръгло и излизате на Искърското дефиле и там спокойно може да дефилирате без никой да ви обръща внимание. Стоп, връщаме се. Така като се замисля сега да взема коронката, да има с кого си играят децата, че двете са и момченца и много харесват корона. Аз спечелила с ум и красота тази корона. Те и моите са умни красиви, сега какво да ги правим? Бащичко! Да. Стоп, сега връщаме се пак обратно. Да вземи лентата, че жената много харесва ленти. Много голям фен на Нешка Робева. Лентата няма да мога да ви я дам. Децак пита, защо? Ще попитам аз, защото е логично. Защото тя се е сраснала с мен. Защото съм умна, красива и съм я заслужила. Ако може и роклята да свалите с лентата, не може да дефилираме само по триъгълник. Простак! Дефилират облечени, като че кажеш, че за Северния полюс. Виждах света, но днес си махнах очилата, в които живях. Къде не търсих чудеса, сега разбрах света, за който отдавна мечтах. Захвърли и палната си рокля навън, всички дрехи скъси ще живеем на сън. Нарисувай устните си светен сатен, с червило за теб и за мен. Какво си ме зяпнал? Защо се в мене гледаш? Върви си ти по пътя и вижи си сладоледа. Ти мислиш, че можеш силно да ме разтревожиш. Не умирам аз от страх, твърде смешно гледаш.
Сега ще кажа една велика идея, която направих. Значи от дете ми е мечта и сега вече сбъднах. Взех това, бе. Имам нотариален акт. Мадърския конник. Да! Вчера го изкъртиха целия. Трак. Горе. И сега съм взел едни хубави скулптури. Ще ми изсекат един мой бюст. Много исках такъв каменен билборд да имам. До Шумен някъде близо. И сега вече го имам. Значи, жестоко е, мога да ти кажа, жестоко. Абе, и аз имам една идея, ама така, искам да се посъветвам с тебе. Казвай. Защото ти работиш мащабно, така. Аз съм мащабен. Искам така да ми кажеш какво мога да направя. Взех върх вихрен. Пирен? Да. Не знам какво да го правя. Продай ми го, бе. Ще си нахакам там едни прожектори хубаво, ще направя едно светлинно шоу, да си го гледам вечерно време. Готово. Айде, честито. Твое. Мерси. Като каза планини, върхове и такива глупости, знаеш какво направих аз, бе? Какво? Велико нещо. 3 от Рилските езера са мои вече. Горе, окото, бъбрека, петата, всичко е мое. Ти ли си ги взел? Не, аз ги взехме. Ей, мисля аз, кой ме е изпреварил, че 4 са мои? Исках и аз да ги взема другите 3. Но ти не взе другите 4. Еми как? И що не каза, бе? Що? Що не ми каза, бе? Добре, нищо, майната му взел си ги. Събираме се, да направим един общ проект. Източваме ги 7-те езера и на тяхното място правим аптека. Що аптека? Защото ми каза, че върви. Аптека върви. Сега не знам, ще направим аптека. Виж сега, аз имам много по-добра идея от тебе. Много Казвай. по-добра. Сега, ето, виждаш ли го този храм на обречени? Виждам, халима, шапней. Докато сме там, ние трябва да го вземем. Да? Поне 10 години напред трябва да е наш, бе. Но това е идеален център, бе. Това е идеален център, бе. Комуникативно, място, страхотно, всички хора от тук, от ляво, от дясно, отгоре, тук. Тук. И какво ще правим? Какво ще правим? Мол! Мол. Измислих име на мола. Парламол! Да се побъркаш. Елате в новия Парламол. Братчат, много си изян. Казвам ти го направо сега, защото е цяла уруга. Братчет, ела. Абе ти, сигурен ли си в хабата? Да не я пасти съм за нищо жената. Братчет, да. При тая немала баба била е спирка на магистрала. Спирка? Вай! Та гадна месърка! Ама, братчет, спирка или свирка? Бе, то се та, бе, брачет. Спирка за 2 лева свирка! Казвам ти, брачет, тя е секс бригадирка! И всички от малата са минали под юргана и аз соня ден да взема, да замалка, да завлача, да... Бъде така! Внимавай, ще те ритна в чатала! Вай! Да ти се не види манга, братчета. Ала, брачет, искам да кажа, че та майката си е... Ама стоп! Какъв яго се снимате? Текста не се ли чал? Казах бе цинизми. Не съм го разбрал. Аз не съм потребявал такви сработи, бе. Аз просто искам да кажа, че тя майката си... Да, няма майката си, бе. Трябваше да кажеш за бащата. Не за бащата, бе. Не можа да импровизирам, бе. Защо ли се четете, бе? Защо ли четете реплики? Защо се караш? Защото аз съм режисор, а ти си актора. Ами ние ли актори сме в театър, бе? Нали актори сме в театър? Театър добър, то малко лош. Стоп! Да. Не може майката! Това са глупости! Тук пише... Не майката! Тук пише... Мамата си е! Аз съм го пропуснал. Ама пропусна се! Ари махай се от тука! По-художествено е това! Ари махай се от тука! И не е цинизъм конкретно. Не е цинизъм! Вече като кажеш майката си, Прав се. всичките махни се да репетираме, да тренираме. Съжалявам. Добре, махни се сега. Кондо, слушай. Сега идва Дездемона. Ма към колко часа? Казах сега, бе, Кондо. Да съм подготвен, да. Подготви се. Сега, тя идва невинна, красива,
А не... Мамата си! Тата! Не, макар че и аз съм, ама не може Европата да за култура. О, как ми се спи! О, аз горката, нали работя в чистотата и цяла сутрин съм мела. Как да съм дебела? 9 улици и 5 площада, без да пафна дни на цигара. О, аз съм просто като пепеляшка. Лягам си, любими, тая нощ не дей малашка. Къде си била, ба? Баклук? Цял ден съм яхала метлата. Друго говори малвата. Яхала си не метлата, ами махалата, да ти се не види пачата. Какво говориш, хотело? Защо си така ривник? Нали беше ушким кротък и търпелив? Бех, ма чашата преля. Ма булка много си шавлива. И за тебе го правя, за децата. Да имаме пари за кабелната и за чорбата. От всеки взимам по лева 5 и мога даже да ти купя кабриолет. Че стига се излага с тъскаруца, жена ти да не е куца. Ще ти купя даже и айфон. Всичко го правя за тебе, бегалфон. За мене айфон. За тебе какво? Ще си купя силикон и микрофон. И ще стана певица. Ай, умница! Чакай аз да те целуна. Давай да се целу. Их, Толя! Чакай, бе, спри се, бе! Какво правиш, но? Гледай, ще се боря дързавата. Сега, че ти... Остава тук аз преца, моля ви са! Защо пречите на работния процес? Ми да, бе! Госпожо, тук е театър! Това е театър, бе! И аз мога театър! Ай! Мръсник си от червата! Ей, сами кипнаха! Не се излага конкретно пред децата! Значи Айше не се ме барнал даже с пръст, защото режисьора я тъст. Не ме интересува! Ще те гръмна, после ще заколя! Чака, айде сега, не дай така, бе! Не дай така, много те моля! Аз тук не съм кондио, аз съм хотело, бе! Леко се борих за рзавата. Много важно и аз съм от село. Ма цял живот друг не съм погледала и само с няколко съм преспала. Така, телема, долна брантия! Ей, сега ще те обеся на простора! Ще ме обесич, ама ще сезирам прокурора! Не ме пуха! Имам приятеля от затвора! Цял ден ще жулим белот и ще ни е много год! Тогава не ти бе, аз тебе ще затрия, обаче няма да върнеш друга уразпия! Чака! Не дай блъска, бе! Чувствителен съм! Мадребе, бе! Чувствителен съм, ти казвам! Какво изкуство? Каква класика? Каква интерпретация? Не Дездемона, а Отело завършва трагично. Направо гениално. Само трябва да кръстим пиеста. Не Отело, а Хотело, Дездемона и Хайшето. Майко мила, каква Мамси Джейс интерпретация. Шефе! Кажи ли си? На втора линия Мишел Платини. Мишел, той пък от сутрин до вечера ми звъни, бе. Лоби това, лоби оба. Как да направя това, как да направя? Ми ти си президент на филмите, преди ги тези неща. Не може цялата FIFA, UEFA и това да чака на моето плещ. Ало, Мише! Как си, бе? Мушмурок. Да.
Айде ти звъна след малко, че тук са моите, съм ги събрал тук, това, фекалото, мукалото, Шматков, Кирито, на здраве имаш. Да, ще ти звъна. Еми, не знам сега, жълти картони, после ще казваш жълти картони. Съдиите ще ги определим после, бе, Платини. Звъни по цял ден. Ей, фъргише ни той, кой да пусна, кой да изкарам. И ти глава ли си на този отбор, не си ли глава? Така, както казах там, както преди малко казах, вижте там, инструктирайте ги вашите агитки. Особено за вас двамата се отнася. Шматков, Цукало. Нямаш грижи. Инструктирайте си. Само да не прекалиш. Няма. Чирс! Инструктирайте си там публиката. Да няма повече маймунски звуци. Да ги наричат повече маймуни. Да ги наричат орангутани, шимпанзета нещо. Много грубо маймуна. Сега, да ги наричат там някакви други. Да няма по терена банани, да няма портокали, да няма ананаси, кокоси. Да няма никакви цитрусови плодове. Значи да минем на българско производство, на българска продукция, да има краставица, да има домати, да има хубав самоковски картоф, да има зеле от Кардова долу. Да заложим на нашето българското, да се подмага нашата българска индустрия. Ама, Батлови, това само за мачовете, нали, за национала? Значи, Кире, още един такъв неадекватен въпрос и от тук направо отидеш в Е-група, от тук директно, даже няма да взимаш и багажа. Не, Кире, не, от УЕФА, както знаеш, ни следят под лупа. От УЕФА ми дишат във врата, даже не знам дали сега или са тук. Няма ги. И за група ваша, Кире. Шматков, ти чу ли? Какво съм чул? Чувай, всичко слушам аз. Хубаво, освен да рупаш въстъка и да слушаш какви са директивите на УЕФА. Кажи на твоите, като дойде ЦСКА-то, нали, да няма грухтене, да няма викове, кочина, свине, шопари, да им викат нещо, малки прасенца, свиненца, свинчици, женски свине да им викат, диви прасенца. Кажи там на твоите да не... Да не злоупотребяват така. Цукало? Да. Ти хубаво да викаш щастя, ма и за тебе също въжи. Да. Да, кажи твоите да не мучат, да не цвилят, да не пърдят. Добре, ако пърдят, нека пърдят по-европейски. Батлоби, добре, ма то какво остана, бе? Мой се пърди изобщо е така. Ма какво остана? Какво да правят? Агитка това. Какво да правят? Да люпат семки. Да люпат слънчогледи, това е. Да плюят във врата на предния ред. Доста цивилизовано. Семки, какво да кажеш това ще е? Да, ако кажеш винетки. Ако кажеш винки, ще рупат. Какво да кажеш това ще рупат? Айде, чирс, Батлови. Чирс. Дайте сега, момчета, се разбереме за титлата.